Добре дошъл в финалната част на нашата обучителна поредица. След като разгледахме витамините, е време да обърнем внимание и на техните незаменими партньори – минералите. Често медицината ги пренебрегва, с изключение на калция и желязото. Но истината е, че тялото ни се нуждае от целия спектър, за да функционира. И така. Минералите и общите правила на играта. Най-важният урок, който научих за минералите. Формата, под която ги приемаш, е по-важна от дозата. Можеш да приемаш продукт с огромно количество калций или магнезий на етикета, но ако те не са в правилната форма, тялото ти ще усвои под 10% от тях. Това е най-честата причина хората да не усещат ефект. Ключът се нарича хелатна форма – chelated form. Това означава, че минералът е свързан с органична молекула, най-често аминокиселина, което го прави лесно разпознаваем и усвоим за тялото. Как да четеш етикетите? Практически съвет. Лош продукт. На етикета пише само мед, цинк, магнезий. Най-вероятно това са евтини, неорганични соли, оксиди, сулфати с ниска усвояемост. Добър продукт. На етикета пише мед, глицинат, цинк, пиколинат, магнезий, цитрат, глицинат. Текстът в скобите е твоят знак за качество и висока бионаличност. Общи правила за прием, които аз спазвам. След като вече знаем всичко за витамините и минералите, ето как можем да сглобим пъзела в една работеща дневна система. Приемът е всекидневен. Както вече знаем, това са инструменти за ежедневна употреба. Винаги с храна. Особено масно разтворимите витамини, които се нуждаят от мазнини за усвояване. Стратегическо разделяне. Ако приемаш витамините и минералите отделно, най-добрата стратегия е витамините през първата половина на деня. Те участват в енергийните процеси и е добре да са налични, когато си най-активен. Минералите през втората половина на деня. Много от тях, като магнезия, имат успокояващ ефект и подпомагат възстановяването през нощта. Ако е комплексен продукт, всичко в едно. Аз лично предпочитам да го приемам сутрин или на обяд, за да осигуря на тялото всички нужни кофактори за ензимните реакции през деня. Надявам се тази обучителна поредица да ти е била полезна и да ти е дала ясна рамка за мислене. Целта не е да се превърнем в аптеки, а да станем информирани ръководители на собственото си здраве, които взимат осъзнати и ефективни решения.